И какво става, хора, аз съм Стевко и в днешното видео ще видите как китвам Diamond 3 на новия Fortnite сезон. И не забравяйте, ако видеото ви хареса, да оставите по един лайк и да се абонирате за моя канал. Приятно гледане! Окей, айде, една игра ми трябва. Правим ги. И аз знам в нормалната класа е това паче игра. Да. Ще си лендвам на моето място. Една игра, брат, една игра. Не, пранк. Изи, брат, изи, нали? Кажи ми, че е изи, кажи ми, че е изи. Изяви. Добре. Щом ти ми кажеш, че е изи. Окей, имам най-доброто. Let's go. Няма! Брат, Габи има един weapon spawn. Ох, това е много зле. Аз ще играм малко на било не да. Имам помпа и такова. Капитан Америка шут. By the way, не се прави стрес чрез на 15-50 и сега го пробвах на очи в Fortnite, не може да натиснеш нищо. Само кърсърът ти е малко по-ляво, пък трябва да е надясно. Затова играеш на 14-50. Тествах за да видя дали ще е по-хубаво, ама не е хубаво. Че не е хубаво. Трябва да предикваш къде трябва да цъкнеш. Трябва да предиктваш, викате. Добре. Мисля, че игра също на грилка. Няма лошо. Като му гледам фрибила само. Че е доста тук. Окей, добре, тук има често на легло. Добре, трябва да му покажа с какви оръжия да играем. Брат, хамър и страйкър е най-хубавото. И седмичета. Брат, защо с Хубай. Какво да те правя, брат? Пуска да играем с бърсване, мане. Нали, смисъл... Това не е в играта, брат. Не, то бърс, не то бърс. Ауга. Пак, по-добре. То не е толкова. Да, това не е слаба игра, ще се на момента. Право го е толкова Can отчетено. be expected to die. Как да На мръсна? планка. Кое е това? Да, най-слаб. Елите. Баш изиграл ще най-играеш лев на май. Викаш, ако той е елит, ни трябва да сме... Чемпион, да, мам. Спак, добре. Трябва да сме на Рил чемпион. Гледай го, той се пробва на фулбокс ни, брат, не може. Защото той прави фулбокса, ама аз съм да не съм бокса. Изплитва. Сплитва ли? Това е тъпо. Това е дабл или даун или па само кона. Гледай се да играш. Think of the plans I've made today. One day. Can you just get close? На пистол. Не знам къде се намеря. Кое е скла, брат? Да, искам много игра, това е най-слаба игра, ще съм. Фак. Вие просто ама да бъда. Его, ако правиш ума. И сега, вземам ти самата. Let's go! Let's yosh. Повторно ни беше толкова с това чемпион. В смисъл, много големи хитове му хитове. Да. Иначе ще да му биеме, ако не ги бях. Да го за 80 и 90 ако не дойде. Ще камбахля, ту. Това? Това ми трябва white. Каждам ябълка. Защото тези кучета крещят. Не, кучетата могат да крещят. Да стане си джама. Добре. Джамо.
Мютвам ги? Браво. Но това е voice chant, бе. Да. Мога да направя 3 пали с стрес чрез без да мискам. Не те лъжа, бе. Пък преди стената не я мисках. Warcraft с Starlord, само че скелета, бе. Бия ли я? Мисля, че е чемпион. Фак, това бе на 42! Да, няма да е това. Nevermind. Това е лид. Брат. Гави 95% съм. Аре, момчета, една игра ми трябва за да дигна Diamond най-накрая. Този зон съборим за Unreal, или поне чемпион. Защото той елит вече ми омръзна, брат. 3 сезона подред да съм елит малко тъпски. TD2. Мисля да поправя. Да, обърках се. Айде, let's go! Правим ги, брат. Изи. Не е изи. Фулокс. Браво. 2 пъти? Yup, you're good. Брат, с този стрелец ще се чувствам супер, брат. Няма това левкам. То е много слабо, брат. Много е слабо. Аре, пускай ранг, брат. Let's go. Франкът е много странен, брат. На креатив мапове най-слабите плеери. Франкът най-добрите плеери. Няма по средата, брат. Да. Много се радвам, че има ранкът, брат, а не трябва да игра нормален батара. Нормален батара твърди. Тоже да мисля марена. Нали, не че съм играл много с арена, да, ама 4 сезона играх арена. Нали, имаше арена. Да. Let's unfuck it. О, това е на лайк. Ще малко ще трена. Кой ги правя? Let's go, първи кил. Ай, се напия, Чай, че капна коронка, брат. Брат, коронки са най-ужасното нещо на земята. Само издават. Издават? Супер умолната. И на мен и без това не ми покажа въобще за кранове, брат. Кой му покажа? Да. Първия сезон ми покаже за кранове, после... Чаптар 3 сезон 1, брат. Окей, игра срещу Алекс, Джи. Джиджи ли? Не, се за него. Не, Алекс не е толкова слаб. Просто трябва да... Чай. Момче, това ще играем. Защо не? Добре, покажи ми какво. Очи момент! Ой, той играе с златна помпа, защото няма... Вика му Хамър. No, Bell, that's the worst. What are you doing, kid? Unreal си. Да, това е най-слабия Unreal. Няма как да е Unreal това. Това играе като Diamond Player, който е сега играна. Не на едно е. Oh, never mind, this kid is so good. Брамер. Хайде бе! Let's fucking go! Diamond 3 27%. Хайде бе! Finally! Хайде! И това беше от днешния клип. Ако ви е харесал, не забравяйте да ударите лайк бутона и напишете долу в коментарите вие кой ранг сте вече. До следващия път. Чао!